Дами и господа, на сцената на зала 1 на НДК се проведе и международния конкурс за изпълнители с представители от, забележете, 7 държави. Участваха лаурати от Бразилия, Венецуела, Италия, Молдова, Сърбия, Армения и България. ¿En qué lugar se enamoró de ti? ¿De dónde es? ¿A qué dedica el tiempo libre? Você viu só que amor, nunca vi coisa assim. E passou, nem parou, mas olhou só pra mim. Se voltar, vou atrás, vou pedir, vou falar. Vou dizer que o amor foi feitinho pra dar. Os passos de você e a ninguém movem. E você veria a se amigo. Оставь любовь меня, оставь навек. Я сам с тобою расстаться не смогу. Като скъсаната струна.